Здравейте, аз съм Мърк 100 и сега до мене и Monkey Assassin. Ням чипс. И той ме дразни. И тук някакъв се казва Insert Name Here. Няма да ти добавям тук името. Те яд. Омага. Тук има някакви детонатори, бат. Беги! Хайде. Идвам, ей. Мъртвец съм! Shit! You will never find me here. God damn it. Аз ли те гоня? Не знам. Ти си... Аз съм една такава машина червена. Да, аз те гоних допреди малко. Убиха те. Значи да каза, преди малко те гоних. А ти как се спаси във водата? Най-ефрално. Не. Във водата има нещо. Какво си? Не знам какво няма този мап, за първи път го играя. Пак ще подложим медик на тест. Пак ли ще го подложим? То май не забеляза, че там има един кашон, който се е скрил. О, получих The Crusaders Crossbows America. Вау! Какво е това? Един хубав айтъм. Ти имаш ли го? Да. И какво прави този айтъм? За кого е този айтъм? За медика. Ай. Няма да намериш никога, Бенджи. Не! Тапак! Асо. Къде е то, Бенджи? Казвай. Няма. Казвай. Намериха го. Чакай да видя колко време. 2 минути. Вау, аз съм огромно дърво. О, благодаря, че си издаде. Идеал. Има места, където да се криеш. Да, знам. Аз знам, че трябва да съм някъде долу. Не мога да се кача там. Идеал. На колко години ти е акаунта? Кое? Ама ти сега тия в B-Box или в YouTube ще ги качваш? В YouTube. Разбира се. Що? Защото моят акаунт е на 2-3 години. Браво. Ако ме намерите, ще е уникално. Ого, аз видях един. И ще е First Blood. Един до тебе крие ли се? Nope. Не знам. Не. Къде си, бе? Красавец. Аз ли? Не ти. Един кашлон мина пред мене. Един пир го гонеше. С черна шапчица. Изрязваш, лайпаш, пилиш. Не знам дали някой ще влезе там, където аз съм, ама... Ти какво, дърво ли си? Не. Това го приемам, че да. Убихаме. Мога някакъв вариал на скалите. То никога няма го хванете и да го намерите, човек. Къде? Не, ни скали, човека.
О, видях го. Пак му яке варело. Никой няма да го убие, бате. Иване. Аз го целя. Да, видях. Та пак защо не се мърда, бате? Аз ще умра. А, не, на 5 кръв съм. Не, беби. Тък. Айде пак там. Айде, варелчо. Трябва да си хилна. Ох, ти се хилна. На колко си? 50. Удари! Гледай го. Бъгна ги тръжа, само си ги тръжа. Гледай го. Той е много забавен. Ма ще умре. Ти ще умреш по-скоро. Ой, на 16 кръв съм. Умри. Някакъв ти взе хилта. Хаха. На 5 кръв съм, на 2 кръв съм. Някакъв го попали. Бам! Да дам да пукне. Не, жив си е. Айде! Това ти ли беше, който го подгони преди малко? Не ми вземи кръвта! Какво? Къде е друг от вашия отбор? Има една машина, където се е каширал между една скала и някаква... О, барелче. Ей го барелче. Окей, един се показва. Една машина е. Ама няма да го убиете, бе. Аз излитам към безкрайността. Аз те видях как летеше. О, ушите ме болят от тези слушалки, човек. Ми намали си? Не, то не е за звука, човек. Мене съм... цял ден съм с тези слушалки, човек. А ще ми оставиш ли да те направя таунт кил? Не. Що? Аз съм натиснал W. 3, 2, Аз съм се скрил. Охо. И след малко ще свършим клипа, защото... Като свърши рунда... Да бе, бате! Ти червена кола ли си? Не. Защото тук що ни избяга една червена кола. О, целнах някакъв. О, просто го видях. Това беше просто уникално. Ах ти, мазно, долу. Шибаняч. Чек. А кой беше в First Blood, бате? Ти какво си? Шит. Кога победихме? Никаква идея. Окей, и това беше от мене и чао!